Френска Полинезия. Отвъд морската територия на Франция с статут департамента, част от региона в океания Тихия океан. Състои се от 5 отделни островни архипелага – Тубуай, Туамото, Дружествени острови, Маркизки острови и Гамбар. Те са формирани от общо 118 острова, но само 65 от тях са населени, като преобладаващо мнозинство живее по крайбрежието. Административен център на Френска Полинезия е град Папете, остров Таити, най-големият и най-населеният остров. Площ 4167 квадратни километра. Столица Папеете. Религия протестантство. Климатът на островите е тропичен и се характеризира с 2 сезона влажен и сух. Влажният сезон е известен като полинезийско лято и тогава температурите са над 27 градуса. Влажността е много висока, често има бури и валежи. Сухият период е полинезийската зима и съвпада с туристическия сезон. Температурите се движат между 24 и 28 градуса. Валежите са малки. От май до октомври, като месеците юли и август, са най-предпочитани. Тогава количеството на валежите е най-ниско. Сега ще ви покажа един полинезийски танец. To ensure their survival, even when they don't contribute monetarily to our pockets. It says a lot about ourselves when we care enough that there is enough space in the world for them too, preventing their extinction, taking responsibility for them, for changing their environment. If mankind was on his way out, it would also be worthwhile for someone to come to our rescue. You know
Благодарим ви, че гледахте нашето предаване. Ще се видим следващия път отново.